Когато мажа кожата си с лайно от крава, тя става... кафява. И мирише толкова особено, мила моя. Винаги ме кара да те желая. Когато той за първи път ми подари лайно от крава, се влюбих в него. Никой не е бил толкова оригинален. Все още не работех и не можех да си позволя да ти купя и вроше. Ти никога не си работил, скъпи. И сега не можеш да си го позволиш. Така де, затова продължавам да ти подарявам кравешко лайно. А аз използвам конско. Поддържа кожата ми млада, а самият мирише на надърен жребец. Обичам те, скъпи. Обичам те, скъпа. Поддържайте тялото и любовта си с козметика от природата. Безплатно. Крем и парфюм в едно. Потърсете в близката ливада.